Гледаме окротяване на оперничевия по нова, където Пацо показва майсторство в кухнята. Няма май нещо породилно канибалско в мене и не се е развило това с времето. Жалко! Сега освен голям шоумен, Пацо може да се окаже и породист канибал. Ако някой не му беше справил развитието, разбира се. Няма май нещо породилно канибалско в мене и не се е развило това с времето. Геро, май не само канибализма не му се развил, ами и още нещо. Какъв език, Кръстев? Ами не всеки може да има езика на Пацо. Тук между другото малко кацава, мога да го почистя. Ти моят език виждал ли си го език? Той е географски език. За първи път виждам човек с географски език. Геро, това не е просто човек, това е Пацо. Ти моят език виждал ли си го език? Той е географски език. Значи такива езици са на... Това е сериозно говоря. На 10 000 човека един човек се ражда с такъв език. Дали? Да. Не може да бъде! Колко скромен бил Пацо. Аз си мислех, че неговият език е 1 на милион. Много рядко има такива хора, между другото. Айнщайн, Бетховен и мисля, че и Чърчил са били с такива езици. За Бетховен не знаем, ама Айнщайн точно с това е известен, че има език като на Пацо. Та даже и Ролинг Стоун са взели невероятният, уникалният, неповторимият език на Пацо за емблем. Много рядко има такива хора, между другото. Айнщайн, Бетховен и мисля, че и Чърчил са били с такива езици. След като разбрахме по какво си приличат Айнщайн, Бетховен, Чърчил и Пацо, остана време и да сготвят нещо. Даже и салата направихме. Ял ли си Цезар преди? Гледал съм го филма за Цезар. Освен него, сигурно е гледал и филмите за шопската салата, овчарската салата и шкембе чорбата. Ял ли си Цезар преди? Гледал съм го филма за Цезар. След като на всички не стана ясно, че Пацо притежава географски език, нека да видим дали се оправя и с самата география. Столица на Таджикистан. На Таджикистан, чакай, той ти не знаеш 100%. Затруднява малко тази. Ти не знаеш, тази държава, таджикистанците, никъде не ги борят за хора. Това е нарицателно, като искаш да обидиш някой, му кажеш таджикистанец. Аз пък като искам да обидя някой, му казвам Пацо. Тази държава, таджикистанците, никъде не ги борят за хора. Това е нарицателно, като искаш да обидиш някой, му кажеш таджикистанец. Пацо показа завидни знания по география и философия. Сега е време да разберем и кандидат, жените на Пацата, колко знаят милите. Добре, на Саудитска Арабия? Молдова. Браво, бе, познал трас! Според мен това е идеалната жена за Пацо. На едно ниво са си и знаят всички столици. По тази логика, Малине, и черната Златка спокойно може да се кандидира за жена на Пацо, нали? Не съм съгласен. Не си, ама е така. Белгия си е град, човек. Босна на Сърбия.